Здравейте, добро утро. Мафия мръсна. Защото хората ги мръзнат и искат да ги бият. Но ние сме друга партия. Аз ще правя държава с главно Д. Те като делянни! Цялото Народно събрание ставаме заложници на един психично болен човек. Не, господин. Двама психично болни, които не дават да почнем заседание. Няма да отидете където решите. Ето на камера го казвам. Няма да ходите където решите, да шпионирате и да дразните народните представители. Абсолютно недопустимо е това нещо. Господин председател, защо има хора от НСО в залата? Няма как аз да знам дали има ли НСО. Аз не знам дали има. Има! Всеки, включително НСО, може да дойде и да слуша. Това подиграва. Колеги, 4, 5 и 6. Който е за, моля да гласува. Съобщение за гледащите отвън. Протестиращи. Я бях от тук. Хората казаха да изчезваш от политическия живот на страната. Изчезвай! Хората казаха да изчезваш. Изчезвай! Хората казаха да изчезваш и няма да лъжиш с проект. Колеги, добре, изчакайте. Не е на омразата. Няма да лъжиш. Няма да лъжиш с равен. Не е на омразата. Такива покуци. Не е на омразата. Разбрали ме добре. Не е на омразата. Може ли да си излагате глас, поне не ви ли е срам и за какво дойдете тук да го пазите, да не го набием ли? Това са младежи и депутати от ГЕРБ. Всеки, включително НСО, може да дойде и да слуша. Това подиграва. Няма да се случи тази комисия по този начин. Добре, съгласен съм. Моля НСО-то, не знам кой от НСО-то, моля НСО да напусне залата, да остават само квести. Може ли ние да кажем нещо? Никой от нас няма нужда от НСО и не сме се обаждали на НСО. НСО е зад вас, не е зад нас! Безсрамници! Въоръжените хора са зад вас, не са зад нас! Господин Цонев, прекъснява ли ви протеста от 6 часа? Абсолютно отпускаме ние страх. Всички започваме да работим. Много се радваме, че си толкова с нас. Добър ден. Какво искаш от мен? Няма да се случи тази комисия по този начин. Реките приква на пета Приленове, Надгуман, и Надгуман, Лачи. Абе, я отивай да те оправят в вас, да както оправят в Пенюан, бе. Аз няма да мръдна тук, докато не дойде. Нали много сме? Дай да го видим. Дай да идва тук да го знаеш как се свежда. И двамата с господин Василев, айде за него имаме по-големи подозрения, за вас не знаете. Само да ви кажа, ако искахме панера да е до край, нали не се съмнявате, че ние щяхме да го изнесем? Ние. Не вие нас, ние вас. Нали не се съмнявате? Ако искахме, щяхме да го направим. Да, щеш да стане. Тебе специално първи щяхме да те изнесем.